4분. Ей, Курбо! Какво си говорил ти за мене, бе, а? Ти си предател, Росене, мръсен предател. Седо! Тъков. Я пак. Предател си, Росене, бил си с Джаро в колата. Не, че... Вместо, че спръзбеш. Росене! Те бия легнал, бе. Айде, изправяй се, бе. Не пипай, бе! Къде, бе? Къде, бе? Къде, бе? Тук е гангстерчето.